Видях забавителната уредба в 20-ти належащи един до друг ресторанти на булевард Сливница, в които по обичая на Виенския братер свирят едновременно музики. Руснаци, цигани, арменци и други костюмирани музиканти. Научих се за твърде ниските надници и заплати и че няма голяма разлика дохода на домашните слуги и тия на академиците. Има радио, което е разрешено само преди 2 години, а до тогава не е било допущано пред опасността на съветската пропаганда. Научих се за ниските цени на земята и за успехите на местната керамика. А, видях ботаническата градина на царския дворец, която по разнообразието си съдържа почти цялата европейска флора. Видях и издълбаната в скала пещера Аладжа манастир, на която историята датира от първите времена на християнството. Запознах се с пенещото се българско шампанско. Научих за факта, че в вноса и износа в и от България, Германия стои на първо място и че в дюгенчетата за чистене на обуща и браснарниците има грамофони. Да, на всичко и на всяко нещо обръщах вниманието си. Така, щото се чувствам напълно способен да изпълнявам ролята на един пътеводител из Варна. Разбира се, без да преча на дирекцията на бюрото за чужденците в морската градина, която по отношение към мене и била твърде любезна, предупредителна и не по-малко чистосърдечна в своето опътване. Варненски общински вестник от 10 април 1931 година.